Здравейте хора, аз съм Камака Иванов и днес ще играем Clash Royale. Направихме клан честа, макар 9 от 10, но сега да видим. Освен парите за сега нищо друго. Падаме с това, където не го използвам. Сега дам на тия. Имам такъв Giant Chest. И така. Ай сега да атакнем. Айде, зареждай по-бързо. Така. Днеска отново пак се докопах до Арена 8. И бас мод... не, човек, стига бе. Не, ще го такова до... Да, и това, то какво? Стига си удрял, бе. Сега съм го правя под 1900. Видите ли, 1760? И след това, стига бе. Така правя. Правям тия, защото да може и фермото да бие по тях и така кулата ми, ако може да го свали. Така много обичам Wizard и Драко. И ако не беше пуснал това, ще да що горе добре. Айде, давай, сваля го. Майко. Това заби да прави контратака, ама нещо не го провървя. Какво ще пусна сега? Ха. Ко стана, бе? Нещо. Искаш да ми кажеш. Не ще готова електровизор да ми го пусне от начало. Дразни много това. Една Валкирия. Стига, проваляш ми всичко. Абсолютно всичко ми проваляш. Тук. Така. До кулата. Давай тия насам. Поне да вземат нещо. И какво беше това? Идея. Добре, беше нещо. Трябва да кирия мраза много. Ужасно. Пак ще бъде това драл смотан. Да. Давай, атаквай насам, бе. Айде, бе. Така. Айде да стане чудо. Той знае как се използва това торнадо и... Няма това рейдж. Иначе, само с тия гоблини и рейдж направо го взимам, но... Той е електровизърд. За малко, да. Нищо не спечелихме. Ако бях спечелил...
Какво не ще игра с него. Искам още една и приключва. О, в тия 9 лева много ги мразя. И така не. Не! Стига бе! То ми свали кулата. Добре. Хубаво, 1-1. Той... Какво ми пише това в плейта? Ям БГ бълък такъв. Тя аз нищо нямам. Тези скелети ще си ги пазя за други берберинги. Ако ми пусне. И така правя. Добре стана. Ще го фарма за 3. Няма да се откажа. Айде, обърни се, бе, какво ги гледаш? Или я най-добре това кола ще ги взема. Тая голяма кола. Що всички се ползват, бе? Айде. Ей, че ми скелети, сега то ще пусне берберинги. 100%. Пусна уизърта, майде. Добре. Не! Много мразя губа. Някакси... Игра и бам, ай губя. Всичко отиде на вятъра и така. Искам да бъдем драл 2 на 2. Ще е супер направо. Айде по-бързо, отивайте нататък, бе. Да. Той... Не се предал направо. Аз нищо не мога сега да реагирам. Ха. Ей да се кефи, ай. Нищо не можах спечеля. Ей, тази 8 арена много бяга от мене. Добре, какви сте де? Яла тука, бе. Къде бегаш? Това може да се махне. То го викам. Ако искате, елате в нашия клан, защото нещо много хора почнаха да лефват и... Колко останахме? И 40. Аз съм Колидър, веднага влезете, приемем и всичко. Ще направя следващия, когато си отворя Giant Chest и ще видим какво ще се падне. Това ще е всичко този клип. Чао!